Здравейте! Вие сте с нас, а ние в Европа. Днес е Денят на Европа. Скъпи зрители на телевизия, празнувай с нас. Предаваме пряко от мястото на събитието – квартал Варошо. Тук възпитаниците на Център по изкуствата ще отбележат скъпани Деня на Победата и Деня на Европа – 9 май. Европа е най-западният полуостров на Евразия, обикновено разглеждан като самостоятелен континент. Атлантическия океан от запад на запад, Северния ледовит океан на север и Черно и Средиземно море на юг. Почакай, колежки, спокойно, почакай малко. Знам, че е много важно за теб да заснемеш репортажа си за това голямо събитие Европа в багри и звуци. Но май си забравила, че не ти трябва да бъдеш в фокуса на камерите днес, а учениците, които с четка и боички, песни и слова ще покажат, че изкуството обединява деца от различните европейски страни. Добре дошли! Добре дошли, ви казват малките цъци, художници, пианисти, поети, с творчески задачи все заети. А днес те имат задачата да ви разкрият една голяма тайна. Каква е тя? Ще разберете накрая, дами и господа. Май си забрави думите. Не се притеснявай. Там, където свършват думите, започва музиката. Информационен център се включва в отбелязването на Деня на Европа в Благоевград. Денят на Европа е основна тема за Европейския информационен център Европа директно Благоевград. Включваме се в празника именно чрез тези европейски диалози. Това е диалог на музиката, на изкуството, диалог на ценностите. Целият този празник, заедно с Центърът по изкуствата, е по инициатива и на Европа директно Благоевград. С изкуство най-лесно ли се заличават границите? Защо? Ами, ето вижте тези песни сега, на какъвто език да ги слушате, или картините, които децата са нарисували, каквито и хора да има, на всичките им говорят едно. В момента при нас има деца, които се обучават по изобразително изкуство и от други държави. Имаме англичани, деца, които идват от Франция, имаме от Русия деца, които в момента рисуват, така че те всички творят на един език. Да, мисля, че изкуството, аз, защото работя в областта на музиката, това е един универсален език, на който всички се разбират и много, много лесно. Значи нашите певци, музиканти бяха много по-рано присъединени в Европейския съюз, много преди в България да стане, и сега в момента работят като водещи солисти и изпълнители в почти всички европейски музикални институти. Интересно ли е за децата да творят на тема Европа? Ами, малко е трудно да кажа, децата творят на тема Европа, защото децата творят това, което тях ги вълнува, и ние точно това се опитваме да им обясним, че това, което вълнува децата в цяла Европа, в целия свят, това ги вълнува и тях. Те, ако отидете да видите, те си рисуват природата, птичките, цветята, себе си рисуват, рисуват своите близки, рисуват някакви сгради, такива, които са им направили, дори европейски, които са им направили впечатление. Но ние се опитваме да ги научим отделните знамена, отделните държави, които са в Европа, което е хубаво за тях да го знаят. Вашите ученици как изобразяват Европа в своите рисунки? Всеки дете е намерил начин да нарисува тази тема. Едни са нарисували отделни сгради и такива интересни от различните европейски държави. Други са си нарисували нашия град. За всяко дете Европа го приема по различен начин. Ще ви зададем леснички въпрос, но моля ви се не кръщете, а хубавичко помислете, ръка вдигнете и тогава отговорете. Знаете ли кои са членките основателки на Европейския съюз? Италия, Германия, Холандия.
Темата за Европа днес е една от основните теми и децата просто след нашето ежедневие няма как да не са запознати с тази тема. Темата за Европа малко или много се включва в техните игри, в техните песни, в приказките, които разказват, в темите за разговор вкъщи и мисля, че те до известна степен са много запознати с Европа. С какво свързвате 9 май? 9 май е празника, в който Обединена Европа празнува създаването на Общ Европейски съюз. Основно с него го свързвам този ден. Каква дата е 9 май? 9 май е една много специална дата за всички хора. Едни я свързват с края на войната, по-възрастното поколение, които помнят войната и това за тях е изключително светла дата. А други, като тези по-малки деца, я свързват с Деня на Европа. За тях водата не означава нищо. Така че ние ще трябва да лавираме и между двете дати. Това е хубаво, защото има голямо разнообразие от мнения. 9 май е една изключително важна дата. Важна с и спорна в някаква степен. Защото днес съществува един спор какво празнуваме 9 май като Ден на Европа или 9 май като Деня на Победата. Според мен това е един общ празник, защото основната тема на Европа днес е темата за мира. Темата за мира и за Обединена Европа. Свикнали сме да приемаме мира като даденост. Мира като нещо, което зависи само от себе си, но мирът в крайна сметка е един цивилизационен процес. Процес, който изисква системни усилия, процес, който изисква разговори, различни разговори и в никакъв случай не търпи противопоставяне. В никакъв случай не можем да говорим за два различни празника или празници, които се празнуват от различни хора. Говорим за празникът на Обединена Европа. Можем да го наричаме Ден на Европа или Ден на Победата. Това е едно и също. Важното е да се усещаме като граждани на Европа, като граждани с обща ценност и обща идентичност. Ние трябва ли да празнуваме 9 май? Ами, това е официален празник на Европа. И ние сме членове на Европейския съюз и разбира се, че трябва да празнуваме. Ние всяка година го празнуваме и го отбелязваме. Трябва ли да празнуваме 9 май? Да, аз мисля, че това е много значителна стъпка за България, членството и в Европейския съюз, защото тя стана част от една голяма общност, която съдейства за развитието на България във всичките дейности. Непрекъснато получаваме помощи по различни програми от Европейския съюз, които са насочени не само към развиването на промишлеността и на строителството, за развиване на образованието, на културата, така че според мен България само има полза от този съюз. И би трябвало с основание да се гордеем, че сме членове на този съюз и да празнуваме с всички останали. Кои са водещите европейски теми днес? Може би равноправието на всичките страни членки, защото се оказва, че макар и в една общност равнището на социалното развитие, на образованието е съвсем различно във всичките страни. Може би към това трябва да се стремят. Как виждате бъдещето на Обединена Европа? Може би ще се присъединят и още повече хора към тези, повече държави към тази общност и това, че можем да пътуваме свободно, че могат нашите деца да получават образование където си искат и да работят в цели европейски, много положително за нас. Водещите европейски, това е, отново повтарям, темата за мира, темата за сигурността, темата за миграцията. Миграцията е много сложен проблем, който предизвиква сериозни обществени дебати. И 2015 година обявена за Европейска година за развитие, т.е. това е година за солидарността на европейските народи към страните от третия свят. Темата за миграцията е основна тема и
тя ще бъде тема на политики на Европейския съюз, свързани с сигурността, свързани с развитието и свързани с, отново с процесите, с цивилизационните процеси. Създаването му е потикнато от желанието на редица европейски политици да премахнат завинаги възможността от възникване на война. А това е възможно само когато сме обединени в мисли и дела. Може би и за това мотото на Европейския съюз е единство в многообразието. В това единство на многообразието се крие тайната, която искаха да ви разкрият малките творци. За да живеят хората в мир, всеки трябва да приема останалите такива, каквито са. Всяка страна живее сред своите традиции, език и култура. Но въпреки многообразието, всички народи имат изкуство, което да ги обедини. Честит празник, Европа!